Здравейте, аз съм Десислава Сулцер. Изключително сме развълнувани да обявиме, че тази година имаме възможност да предоставим нашите продукти в хотел Интернационал в Златни пясъци на 17 април, като част от изданието Слънчево лято, на изложението Храни и напитки. Входът е свободен и наистина ще се радваме да ви видим там. Малко са индустриите, в които хигиената има толкова пряко въздействие на крайният резултат, както в хотелиерството. Нашите продукти и опит могат да ви помогнат бързо да се погрижите за ежедневните си задачи. По този начин вие имате повече време и най-важното, можете да обърнете по-дълго вашите грижи към клиентите, които да останат доволни. И така, какво чакате? Заповядайте на изложението и не забравяйте да ни посетите на щанд 69. Благодаря!